страхотен концерт. Мерси. Хубаво шоу се получи тук. Надявам се. Сега да ни кажете нещо повече за проекта, по-скоро сбъдване на мечта или амбиция това? При нас ние сме скарани с амбицията, тази групичка, която сме събрани, сме скарани с амбицията. Това са мечти, музикантски, човешки мечти, които слава на Бога, че ни се дава шанс стъпка по стъпка да можем да ги сбъдваме. Това ви е втори концерт, Това е втория концерт, да. Първия беше в Монтана. Какви са впечатленията ви, вашите? Аз съм страшно щастлива. Като когато ви първо, че самото место тук е приказно, когато видях препълнено с хора с усмихнати хора, които слушат внимателно и по-сериозната част от програмата, това беше нашата цел, това беше нашата идея и тя се случи. Сега на сцената, благодаря, искам да покана един човек, както ви казах, с огромна душа. Един човек, който аз нямах шанса да познавам преди това лично. С всяка следваща среща с него се чувствам, все едно съм го познавала 200 години. Такова усещане. Това е човек, който раздава душата си, сърцето си, ръцете си, всичко абсолютно. Това е Нено Илиев. Как стана гостуването на Нено в този проект? Ние много искахме да обхванем няколко части. Този проект включва няколко части. Едната е да работим с наистина млади музиканти заедно на една сцена, защото се получава страхотен обмен на енергия. Другото, което беше много важно, е да го направим по по-манички места, където трудно, чисто финансово трудно могат да се случат подобен тип неща. И третата беше да се опитаме по най-възможно, защото непрекъснато се говори за интеграция. Непрекъснато се манипулира с тази дума. Демагогщина пълна за мен е всичко това. И се опитахме да покажем, че това може да стане чрез изкуство, по възможно най-ето настръхвам, като го казвам, защото съм убедена в това, че може да стане по най-естествения, истински начин, чрез изкуство. Защото в крайна сметка ти да доведеш тези хора, те да чуят това нещо, което много трудно могат да имат достъп до него. И ти да видиш блесналите им очи, слушайки го, това отваря страшно кръгозора, би трябвало. И според мен това е най-естественият и затова поканихме за нас най-добрия в този етнос и човек, който аз направо се влюбих в него. Буквално ви казвам, това е фантастичен, освен невероятен музикант и изключителен човек. Имайки преди, че аз съм арменка, се събираме малцинствата. Има думи навярно излишни за нас, има думи в сърцата ни скрити. За какво ли да казваме всичко на глас, щом са казали всичко очите?
което сте чувстваме това. Сега нещо лично, специално, вие някога искали ли сте да направите някаква ромска песен, традиционно в джаз вариант? Сега въобще не е късно, защото сега като почнахме да работиме с нейно доста варианти. Сега първо имаме план да направим една арменска песен заедно и след това защо не? Нали, това е идеята на събирането на такива музиканти, които могат в крайна сметка да направят каквото си искат. Харесали ли сте някоя песен? Не, още не съм се замислила, имаме време. Ние сега се бяхме концентрирали много върху работата на самия проект, но живот и здраве, първо се надявам, много се надявам да ни свързва нещо извън проекта. Ама ние ще ви чакаме с ромска песен в джаз вариант. Имате го. Много ви благодаря. Моля, успех желая. На добър час и на вас. Има думи добри, малки думи със сила голяма. Благодаря ви, много ви благодаря.